градски шум. Ето, Батлер, както се сте в тази дъждовна Пловдивска вечер? Преди... Прекрасно, винаги се чувстваме добре в Пловдив. Любима публика, много любим клуб. Единственото, което е сигурно, е, че песента Моята сила, която общо взето всички вече са чули и видяли най-вече, ще бъде включена в новия дни албум. А другото сигурно нещо за новия албум е, че на 29 март в зала номер 1 на НДК от 20 часа, нали така беше? Точно така. Да. Там ще бъде представянето на новия албум. Работим усилено. Това е единственото, което може да кажем. Не, имаме изненада за тази вечер. А не. А? Не дей. Защо? Не издавай изненада. Добре. Имаме изненада да, за тази вечер. Още една песен от новият ни албум, предстоящия. Ще изсвирим за първи път на живо. Тук, в Пловдив. Така че... Така че те ще публикуват интервюто утре и вече няма да изненада. Песента се казва Никога преди. И се надяваме, не случайно избрахме да я представим в Пловдив. Смятаме, че пловдивската публика е много критична и има ухо за този тип музика и винаги ценим тяхната реакция и по това каква е тя, ние знаем дали сме на прав път или не. Така че за нас е много важно, че ще представим тази вечер още една нова песен от предстоящият ни албум. 20 години не са чак такъв голям период в историята на един човек, да не говорим за историята на една група, при положение, че в България тази година бяхме свидетели на 50 годишнината на Щурците, 40 годишнината на ФСБ и още много такива годишни сме виждали. Които така че, дай Боже, за световен мащаб да не говорим за Rolling Stones, нали, и други такива групи, така че дай Боже, да продължим още 20 години, да може и ние да отбележим някаква така грандиозна годишнина. Защото когато един човек е на 20 години, той все още е тинейджър. А так, пък, му излиза от тинейджерството. Так му излезе от тинейджерството и навлиза в сериозния живот. Така че да речем, че ние сега навлизаме в следващия етап от нашия сериозен живот. Така че дай Боже, още толкова. По някой път се е случило, нали, да речем на 1565-я път, когато е трябвало спасение да изпея, да си кажа малко стар, нали? Много, много пъти са. Днеска точно тази днеска песен. Точно, не да, тази песен не, нали, не съм в такова настроение, например. Но въпреки всичко, в мига, в който започна песента и започна да пееш, видиш реакцията на хората, разбираш, че няма как стандарт. Оценката на публиката, разбира се, видеото набира много добра скорост и гледаемост в YouTube, което за нас вече е мерило, защото медиите, които излъчват музика в момента, нямат интерес да въртат рок музика. А пък ние, както казвате, бидейки банда от толкова години, вече чрез Facebook и YouTube има как да представим на хората, които се интересуват от БТР нашето творчество. Иначе видеото стана много, много сполучливо, много сме доволни от крайния резултат. Както вече казах на режисьора Асен Блатечки, за всички, които не са го гледали, вътре има убийствено красива жена, още по-красиви коли, и най-красивите много интересни сцени и главният герой във видеото, господин Иван Калков. Той пък си мълчи. Който понесе на широките си рамене и плещи цялата тежест на това видео, тъй като ще се повторя, но това е главният герой в новия ни видеоклип, така че който не го е гледал, да го гледа. Сега като ми казвате, че две рок групи така значими, надявам се, за повечето хора, свириме и заведенията са пълни и клубовете. Аз го казах и преди това, в Пловдив хората ценят рок музиката и ние идваме тук с огромно удоволствие. Какво да очакваме? Тук винаги е било прекрасно и смятам, че и днес и тази вечер ще е така. Ами пожелаваме ни хубави коледни и новогодишни празници. Мисля, че толкова отрано ги правим пожеланията. Весело прекарване, хубава българска музика и пак ще повторя, на 29 март ще ви очакваме. Пловдив, София се взима за един час горе-долу, така че зала номер 1 в НДК. 29 март. 2018. 2018. 20 часа. 20 часа.